Дългоочакваните дни 29 и 30 септември дойдоха. Финалите на Bar Masters за 7-ми пореден път. Имаме едно Финландия Competition с Еспресо Мартини Challenge. Имаме фантастична лекция в лицето на Симона Капорале, който ще ни разкаже за своя творчески и професионален път. И утре финалистите ще преживеят отново финалите на Bar Masters, за да излъчим шампиона на годината. Today I saw a lot of new colleagues, but they were all very interested about to attend the session. And the main message was, which is pretty much our work philosophy, is that you can get things done, you can be creative by having little, having less, and find a fantastic solution behind the bar that can literally bring you on a different level. Всяка година надграждаме своите умения, понеже имаме доста workshop-и, подготвени от Bar Masters. За нашата държава това е най-голямото барно състезание и те провокира по доста интересни начини. Има топ конкуренти, топ бармани. Смятам, че може да научим много неща един от друг и мисля, че ще е доста готино. Ще имате късмета или не късмета да ви се паднат 8 съставки в кутия. В стандартна, малко по-нестандартна и извън стандартна групировка на ингредиентите, с които вие сте запознати вече. Със сигурност сте разигравали в главите си някакви коктейлни миксове. Паднаха не са трудни съставки за игра. Сироп от нар имах, мед с трюфел, имах кисело мляко. Общо взето компоненти, които трудно бихме ги поставили в една чаша общо, но мисля, че успяхме да постигнем баланса и нещо интересно и креативно създадохме. Имах мисо паста, вдъхновение да направя една напитка умами вкус. Също така имах нар и с штрих трюфел италианско за така лека сладост. Паднаха ми се юзо, маракуя, солен карамел, чили олио, черен пипер и розова вода. Смесих еспресо от брю с класическа водка в Финландия, пюре маракуя с солен карамел и една капка розова вода, за да донесеме на Симона Капорале медики българското, с което сме известно, а именно розово. Смятам, че коктейла ми се получи добре. Друг е въпросът дали ще бъде по-добре от на колегите. Първоначално след 10 минути като цяло вечност, докато не чух, остават 20 секунди накрая и общо взето приключих с звънец. Направил съм коктейла така, че колко повече предстоял, сушените боровинки продължават инфюзията си и утре вкуса му ще е на друго ниво от сега. Вълнуващ първи ден, утре обаче е големия ден и ще разберем кой ще бъде шампиона на годината. Днес е денят, в който ще се случат ония емоции, за които ще разказваме на внуците си. Тук имаме гризини, фуд пейринг, храна и напитка. Журито ни трябва да скучае. Я кажи са колко си стана на тази сутрин? 3,5. 3,5. One of my favourite things in the world has always been cocktail competitions, especially in this industry. You see the passion and the excitement, and I can see that Bar Masters is raising the level of the standard of bartending here, it seems, every single year. Предстои да оценяваме вашите еспресо мартинита. Какво се е получило в кеновете от вчера? Направих еспресо мартини с водка, пешен фрут, малко чили и разбира се солен карамел с допълнителна сладост. Преди да затворим кена, добавих парфюмата розова вода. The espresso martini is a big joyous drink. So trying to complement that drink rather than overpower it, I think was the biggest challenge that the bartenders faced. Тук според мен е много руска рулетка, кой подред кен ще бъде съответно на участника, защото те вече са си миксирали вкусовете. We've just judged the Espresso Martini competition. That's kind of a
fun thing to do because we didn't get to see how the drinks were made. We didn't see the ingredients that the bartenders got to choose, although they did tell us. And that's going to be hard to do when you make it the day before, put it in a can. They seem to have managed that. Три хайбола, 3 съставки и една декорация. Първите 8 участници събрали най-много точки ще преминат в следващия рунд. Правилата са да построим хайбол напитка с Швепс Пърпъл, новия Швепс, с една домашна съставка от нас и гарниш по избор. Хирате да мислиш малко извън кутията. Защото като имаш една съставка, бармените подразбират, може би само кордиал или само шръб, нещо от сорта, и тук можеш да ги смесиш. Смятах, че 3 минути са крайно достатъчни, но когато започне да тече времето, разбираш, че всяка секунда тежи колкото минута. In the latest round, we went through 15 different cocktail presentations, and it's fantastic because you get the chance, the true professional personality of each of them throughout their drink, the recipe, the way they serve it, and also the way they describe, the way they tell their stories. Of course, certain drinks were more tasty or more delicious than the other one, but overall, you could see the real effort that they put into it. So I would say hats off in front of their effort. Well done to everyone. Готино беше, имаше атмосфера, мисля, че напитката е добре и вдъхновението беше на новия Purple Tonic. Затова беше като концепция Violet Experience. I believe it's too difficult to try 15 different cocktails in the same time. But we have here to do this work. Also, the energy of the competitor help to us to make easier our work. Да, малко тъмна изо. Защото имам хляб и лютеница. Да, топ контраст такова. Да, тук няма да има контраст. Една от тия 3. Трябва да си използваш времето до края, до 001. Окъда. Айде, добре. Тебе. Цялата общност сме едни приятели и всеки има нужда от малък съвет. А ние може би имаме някакъв опит в това нещо, за да дадем правилния съвет на дадените хора, които поискат от нас. Абсолютно е така. Подкрепа и най-вече поддържане на бар общността. Това е най-важно. Наблюдаваме в следващите минути едно зрелище, наречено Signature Cocktail. Разликата между сухи тренировки, дори пред колеги, пред родители, приятели, няма нищо общо с подобен вид сцена, с подобен вид жури от такъв мащаб. Единственото, което може би му помогнало на човек е повече изяви на такива сцени. We've had really diverse styles of drinks. We've had highball styles, we've had sour styles, and we've had even like a riff on a gimlet. So it's quite fun to have an unexpected drink each time. Не се представих добре, да, знам. И затова може би съм малко разочарован. И това, че ми дали 3 точки от финала, също това малко бях се подготвил на идея по-добре, може би щях да съм на финал. My first competition, I did not do very well. I made it to the final, but I didn't do very well. Next year, I got second, and then the following year I won it. And I went to the Worlds, and it was the best. But like, every time you get up on stage, you just learn something and you get stronger and better. It's true. And you'll spend the next month, 2 months, thinking about everything you made, every mistake you made, you'll be thinking about. And you won't make those mistakes again. You'll make new mistakes. Усилията, които положих през цялото това време, дават резултат. Много се радвам, че това нещо се случи. Много се радвам, че спечелих чаленджа на Швепс. И страхотно чувство да си на финал, да си в топ 4 за момента и да има шанс да станеш първи. Много съм доволен, малко съм разочарован само в началото, но
след като вече започнахме да говорим, всичко се мина по мед и масло. Вашите бурни аплодисменти. Номер 3. Крис Арцов, дами и господа! Наградата ще връчи шампиона от миналата година, а именно Станислав Ангелов. Второ място и 619 точки. Вашите аплодисменти за Цветан Калоянов, дами и господа! И второ място в Bar Masters 2025. От тук днес ще се тръгне с титлата Бармастър на годината. Павел Ненов, Бармастъра на годината, дами и господа! Честито! Честито! Наградата ще връчи Тъки Кулинор, глава бранд амбасадор на Бакарди. Дълго приключение беше. Още началото на лято започна всичко. Приключи с победа. Преди състезания 3 поредни пъти бях на второ място и все не успях да спечеля, така че за мен значи много. 48 часа напрежение, международно жури, 19 участника. Вече знаеме бармастъра на годината. Той се казва Павел Ненов, идва от култура бар във Варна и се пребори достойно за титлата. Цялостното преживяване Бармастър 2025 току-що приключи в Sky Bonsai. Ние сме много щастливи, че бяхме част от цялата програма.